Скоро ще правя на Playtime Chapter 2 или Chapter 4, не знам. Мисля, че Chapter 4 е по-добре. Не, окей. Тук вършите. Отдолу. Върнахме от началото. Нека да зареди. Ама ще се определи на части. Добре. Добре. Да. Добре. Оп. О, шит. Ето, що не стана. Аха, трябва ни батерия. Добре. Да, батерия ни трябва. Опа. Ейди. О, батерия. Yes. Yes, sir. Моля ли да направя? Не. Много съм тъп. О, бе, брат. Къде пропадна? Бе, бъгнах се. Добре. Добре, никъде си. Предполагам да тук. Пускано тук е, бада. Не е тук. Затворя вратата, да се обърка. Би трябвало да е тук явно. Шо? Да сякаш. Явно по пътеката. Така завърши пълно скашване. Добре. Първо почнах от началото на част от камяра. Един човек е видео. Не знам. Ох, чакай. Почнах от начало, защото бях читър малко, ама просто забава. Я запомня. Бях се забава. Обаче сега почнах от начало. Оба! Добре. Обаче почти нищо не помня. Добре. Какво? Аха, тук. Ага, тук трябваше. Защо винаги да правя? Ето и трябва да чакам лоудинг, брат. Добре. Това предстои лъжи. Брат, помисли, че това е драго, че съм отвитират. Че е да помисли? Да, ето трябва да го подпаля. Да, добре. Добре се въртата. Не, абсурд да минава там. Абсурд. Кои са тия труп? Не. Просто ще взема касетка. Пътеката. Тук се приготвя за пистолета, брат. Тук се приготвя за пистолета. Коста, бе! О, не. Не. Не, мора да ви дохо. Правите, бе! Повярвай! Я да се разкараш. Само да се. О, мака.
Не было вроде ничего. Опа! Крокат. Вот так. Как под ногой. Ага. Эй, кто? Смотри. Опа! Ай. Готов. Оли, звони. Hey, it's me again, Ollie. I wanted to talk to you. Before you go inside, I mean. Everything you've seen out here, the piles, the dead, they all came from inside. Believe me, everything Poppy said about this place is true. Твои. But she also hasn't seen it like I have. It's worse now. Worse than ever. Just try to stay safe. Please. Don't let your guard down for even a second. I'll try to help you when I can. Не знам, много английски не разбирам. Особено в такива игри, дето има много английски, брат, абсурд да разбера нещо. Добре, нека да издърпаме той нещо. Брат, аз да не знам на колко ми. Трябва да се мъкаш на да се кача. Ей, там. Обаче тук отключено. Отключено. Отпадато и място. Този кашон ще го тръпне. Ага, разбрах, тук има паркур. Добре. Ела бе, пах ти тъпия кашон. Тук за карташон. Как не съм паркурист. Пах ти! И накрая ще се ядосам, честно. Стига, бе! Пах ти тъпата ира. Накрая ще стига, бе! Бах ти тъпия кашон. Готово, най-сетне. Добре. Потърсим тук. Поти. Кучер, бе. Бе, взимай този ключ. За тази врата. Че, за тази врата. Вот. Ага, за тук. Отваряй се. Топ. Добре. Тези стълбове. Убих видео още едно такова, трябва да ги фанайдете. Ето го. Ето му трябва да го чидна. Въобще и че да се спрете. Готово. Един сълбовник. Тръгваме. Evo me zbog. Gdje se prihvatiti? И что стало? Что это? Включи. Now what's this? Do I feel Да something доктор, това беше много ясно. An invasive foreign little germ. After all this time. But I see. You. Well, little germ. Let's make a game of you. Поиграли! You've blundered along the shadows above and only managed to squirm all the way down here.
Кинофильм. bad as skin of your teeth. There are no shadows here that will be of use to you. Not even the ground beneath your feet is yours. There are no places you can hide. Not from me. Не мога да я скрижа. Който сметливе, казар. Майко ми. Ох, маре. Ох, маре, направо той удря. Много скъсно. О, добре. Escape the prison. Избягай от затвора. Добре. Ще избегам, брат, направо ще избегам. Това ще лесно прави. Защо стрелял с това? Ще си пила тук. Ако ще стрелял, ако се умете. Ей, ако ще стрелял. Къде? Паздайте си ръката. Той ми е оръжието, брат. Нека да продължим тази част. Обаче още малко да видим коса и не държа да вършим тази част. Окей, нека ви. Ай! Я да не засмейте трупата. Трупа, казвам го, може да кабелите. Ти ще го пъхнал, казвам. Не мога. Нека да отворим. Чай запел! Запълва тук. Нека да затворим. Бе, затвори се, бе. Той просто ме гледа и като просто ми провали планата го прибие. Не. Бах, каза. Не, хора, мисля, че това е перфектен епизод на видеото, защото утре ще продължим видеото. Нека малко да убим. Пъти изгорих трупа на ката. Не ме питайте откъде знам, защото да. И да. Това беше от мен и видеото. И от мен. Чао.